Евгенът Любов в рая. Снощи беше дългоочакваният финал на горещото реалити, от което си тръгнаха 7 двойки и бяха дадени 5 годежни пръстена и 2 рози. До самият край на последния 66-ти епизод тръпнахме в очакване да разберем кого ще избере Натали и как ще приключи любовният триъгълник. Красивата шахматистка и нейният избор ще бъдат след минути тук, но преди това да си припомним какво се случи и колко романтично беше цялото това приключение. Аз покана Нечо, така не че преди малко я питаха, нямаше възможност. Така че... Даже вие си отивате, между другото. Край! Звикаме. Как си представяш някой ден, ако имаш взаимоотношение с мен? Карам направо. Изобщо. Директна си. Да. Това е хубаво, между другото, ме ми харесва. Ще се радвам да дам шанс на Орлин. Живота е хубав. Както среща на мен. И ти мен. Вчера като свирихме, не ти скъса струна и ти пак струната един пръстен. Аз ти го давам като обещание, че аз искам да продължим нашите взаимоотношения, дори да не стоим до края. В момента нашите няма кой да им помага и аз съм тук. И така гледна точка има малко тъпо, че съм тук. Ние бяхме двамата много директно откровени. Аз казах на някой приема, но той е някакво друго момче, което смяташ, че пасва повече на теб, отколкото аз. Ти можеш да дойдеш да ми го кажеш, аз няма да се обида по никакъв начин, няма да го приема като се едно ме предаваш. Като жена, малко или много искам просто някой да ме хване за ръката и да ме дръпне и да ми каже аз те искам. Това ли? Не ми позволявам съвсем финално време да кажа така го. Добре. Благодаря ти. Тотален шок. Имам някакви симпатии към теб. Окей? Тихомир ми казва, че ме харесва. Това, което бих искала аз да направя днес, е да извадя този пръстен. И бих искал да го поставя на дясната ти ръка. Защото смятам, че на все още ни трябва време. Обичам те безкрайно. Не искам да те пускам. Не искам да ме пускаш. Ако някой ме попита дали бих минала през всичко, бих минала пак. И пак. И пак. Само за да те гледам в очите. Натали Стойчева и музиканта Орлин Софронев. Здравейте, особено ми е приятно. Здравей, и на нас не е много приятно. Така, факта, че показахме пръстенът на ръката ти, означава, че вие сте заедно. Да започнем с това, тъй като това е основният въпрос, който вълнува всички зрители. Заедно ли сте? Да. Абсолютно да. Много тихо да. Ние толкова дълго време го криехме, че то наистина беше изключително. Я ми кажете, по регламента така, не че сте искали да се криете, няма как да се показва, докато върви предаването. Как успявахте 6 месеца да прикривате връзката си, слагахте си перуки и маски, как се криехте, за да излизате изобщо? Ами, за съжаление, не излизахме. По-скоро бяхме в домашни условия или на видеочат, защото имахме някаква дистанция заради работа в различни градове. Съответно, той много пътуваше, за да идва да ме вижда и беше много трудно. Така, този пръстен, кога ще мине на лявата ръка? Ами ние сме говорили много по тази тема, така че не бързаме все още. Има време за всичко. Да. Така да повторим. Значи, вие сте заедно и това не е театър. Абсолютно. Наистина сте заедно. Да, наистина сте заедно. Добре, айде да започваме сега обаче, да се върнем малко към началото. Още в началото на предаването се харесахте. Да. Обаче Натали имаше едни, как начем, залитания. То не знам дали се нарича залитане, по-скоро когато си в такава среда, когато си малко изолиран, може би хората някакъв път правят неща, които в реалния живот надали биха правили.